Здравейте! Намираме се на площадката на новия комплекс Хайт на нашата компания MD Capital. Хайт беше създаден с идеята да създадем едно ново място за живот на бъдещите купувачи. Към настоящия момент града се развива с бързи темпове и това, което наблюдаваме, е, че голяма част от инвестиционната активност и покупката на нови жилища се съсредоточава в южните части на града. Това има някои позитивни и някои негативни аспекти на работата. В смисъл, че последните години голяма част от населението или новото население на града се съсредоточи в 3-4 квартала, основно под дъгата на Витоша. Вследствие на което южните квартали се задръстиха от новодомци. Всеки ден виждаме как булевардите са запълнени с хора, как местата в детските градини не достигат, търговската инфраструктура не може да обслужи всички хора. И този дисбаланс в града ни започва да оказва не толкова положително влияние върху начина на живот на тези хора. Когато открихме тази локация, ние много дълбоко правихме анализ с нашите колеги върху това какво можем да дадем в повече и да подобрим средата на живот на бъдещите хора, които живеят тук. И установихме, че практически имаме една локация, която стои изцяло, гледа на юг към парк Езерата в Дружба, която има невероятната комбинация от наземен транспорт, автобусна спирка отпред, спирка на трамвая, метростанция на 70-80 метра от централния вход на сградите, модална връзка към ЖП транспорта към спирка Искър и същевременно сме на 2 спирки от терминал 2 и се оказва, че това е една локация, която всъщност тя носи белезите на успеха, защото тази локация може да предостави всичко това, което е необходимо за съвременния начин на живот на младия българин и не само. Защото имахме възможността да проектираме сградите с голямо отстояние между тях. 70-80 метра между сградите, около 200 метра е отстояние от съществуващите сгради в квартал Дружба. Всичко това са фактори, които могат да създадат средата и тези хора да живеят добре. Друго нещо, което искам да изтъкня е факта, че след доста трудности в процеса на разработка на проекта, успяхме да постигнем височина от 75 метра, което е предизвикателство. Може би част от клиентите няма да изберат толкова високи сгради, но за тези, които ще изберат високи сгради, мога да кажа следното. Високата сграда освобождава преди всичко територията. Така че, построявайки 3 високи сгради, ние ще имаме едни вътрешни паркови пространства, които ще бъдат над 16-18 декара, върху които ще разположим детски площадки, ще разположим стрит фитнес, ще разположим всички други неща, които ще бъдат необходими за живеенето на младите семейства и не само. Този начин ще дадем множество зеленина, въздух, усещане за пространство, усещане за широта. Така че това са всички фактори, които ще могат да дадат качество на живеенето. Отново се повтарям, качество на живота в тази локация. Бих желал още да изтъкна, че създавайки около над 5000 квадратни метра търговска инфраструктура вътре в комплекса, ще можем да привлечем различни търговци на едро и на дребно, ще можем да привлечем бейкъри, ще можем да привлечем аптеки, ще създадем ресторант, ще създадем всички тези удобства, които са необходими на съвременния начин на живот. Просто излизаш от сградата и вляво и вдясно имаш нещата, които ти трябват, за да можеш да живееш всекидневието си. Също така, ние сме залепени до супермаркет Lidl,
който е един от новите супермаркети в Дружба и ще дадат удобството на хората да пазаруват, без да минават големи разстояния, без да вадят колата и така нататък. Като казахме за колата, предвидели сме над 30% в повече места за паркиране на личните автомобили на собствениците, отколкото са бройките на отделните апартаменти в този проект. Това е скъпо начинание, но по този начин ще можем да вкараме паркирането изцяло в подземната част на проекта, която е от 2 подземни нива и с широки маневрени пространства, широки маневрени алеи и имаме всякакви разнообразни варианти. Успоредно паркиране, зависимо паркиране на едно за друго, паркоместа, гаражи, двойни гаражи, четворни гаражи. Въобще имаме опции за нуждата на всеки един купувач от специфичната му нужда за едно, два или три автомобила за семейства. Аз знаем, че това е важно. А същевременно хората могат да съхраняват автомобилите си сигурно при една относително постоянна среда в подземието и да ползват и публичната инфраструктура, а при, да кажем, пътуванията през уикендите имат бърз достъп от тук до Цариградско шосе и да пътуват дали на юг или на изток към морето, или на юг към Гръцкото море. Въобще всички тези опции са налични при нас. Не на последно място искам да изтъкна факта, че поемаме сериозната социална отговорност като предприемачи и като инвеститори да създадем ефективна, работеща, изцяло отговаряща на всички нови изисквания по наредба частна детска градина вътре в комплекс. Тази детска градина ще има собствен двор от половин декар и тя ще отговаря на най-съвременните изисквания за изложение, за огряване, за естествена светлина в помещенията и ще създаде условия за малките обитатели на комплекса да прекарват дните си в детската градина щастливо и спокойно. Също така детската градина е проектирана по начин, по който външни родители, които ще могат спокойно да достъпят детската градина, да оставят децата необезпокоявани, да паркират автомобила си, да оставят детето в детската градина и в последствие необезпокоявани да напуснат комплекса. Така, сутрин и вечер. Също така сме подсигурили паркирането във външните зони около сградите. Имаме достатъчно паркоместа открити, които ще обслужват търговските обекти. По този начин външни клиенти, които желаят да достъпят към търговските обекти вътре, ще могат да безпроблемно да паркират. Цялата ни концепция е в предната част да оформим една променада, която да е само за пешеходци и да бъде място за социални срещи. Там ще реализираме кафе, разговаряме с световни брандове, които да дойдат като да оформят кафене. Също така имаме KFC при нас, от други ресторанти. Въобще място за социални контакти за родителите, които могат да се срещат и да живеят в една модерна, съвременна европейска социална среда. Входовете на сградите са проектирани с двойна височина, 6 метра, които ще дават представителност и така стил и ще се дава добро първо впечатление на всички гости на комплекса. Общо взето с това, което казах, акцентирах върху основните предимства, които сме замислили в този комплекс. Така че ако клиентите изберат да живеят в Дружба, нали, ще получат това, което все по-малко получават в Южна София. Чистота на въздуха, по-ниска степен на запрашеност, пълната транспортна подсигуреност, достатъчно зелени площи, отстояние между сградите, обем, светлина, тишина и спокойствие.
и винаги когато решат, че искат да отидат на уикенд в някоя европейска столица, могат да го направят с куфарчето, излизайки от комплекса, завивайки надясно, похождайки 70 метра до метростанцията и оттам след 5 минути сте на терминал 2. Това е удобство, което няма да имате на други места в София. Така че за всички, които биха избрали Хайд, ние сме тук. Търговски офис работи активно и всеки ден от 9 до 6 ще можем да ви приемем и да ви покажем нашия проект и да го видите в пълен мащаб на макета, който сме създали. Не е нужно нищо да си представяте, просто елате, вижте го, почувствайте го, вижте мястото дали ви допада и ако то ви допада, сте добре дошли да се видите с нашия търговски екип и да говорим за търговските условия. От друга страна имаме партньорството на една от водещите български банки, която застана като кредитираща институция с проектен кредит, което гарантира сигурност и проследяемост на процеса. Започвайки строителството от тази седмица, клиентите ще могат да видят една устойчива среда и една последователност. Нашия проект няма да тръгва и да спира, защото той има постоянното подсигурено кредитиране и финансиране за строително-монтажните дейности. Така че всички хора, които са закупили имоти при нас, могат да бъдат сигурни и спокойни, че парите са им на сигурно място в банката и че просто трябва да изчакат периода на завършване на сградите. Няма да е къс процеса на строителство. Ще строим около 40 месеца, поне 40 месеца, но такива високи и дълбоки сгради има нужда от така голямо строителство и дълго строителство, за съжаление. Но пък винаги клиентите могат да разчитат, че могат да започнат предварителния си договор с една минимална вноска около 20 или 30% и след това да разсрочат останалата част на плащането с ипотечен кредит, когато сградата е довършена и вече могат да видят бъдещия си имот. Също така искам да отбележа, че ние към настоящия момент ще предложим на нашите клиенти предварителни договори, в които цената ще бъде гарантирана къмто нотариалната сделка. Без опции за индексация на цените, без други трикове или некоректни практики спрямо пазара. За нас репутацията и професионалната позиция на пазара са изключително важни и клиентите могат да бъдат сигурни в нас. За финал бих могъл да кажа са клиентите, за бъдещите софиянци, за бъдещите дружбенци, които изберат да живеят в нашия комплект Хайд, че те ще изберат една локация, в която ще могат спокойно да планират живота си и да отгледат децата си в една добра среда, в една качествена среда, в една относително по-спокойна среда, по-предвидима среда, сигурна среда, в която семейства ще живеят в любов и разбирателство и хармония. Благодаря ви.